какво е това предприемача и каква е разликата между бизнесмен и предприемач? Аз, понеже ходя на много събития и имаме изключително хубава нетворкинг среда в България за предприемачи и много ми хареса едно определение, което аз много се шегувам с него. Една дама дойде на едно от събитията, същия въпрос. Какво е предприемач? И тя каза човек, който предприема. Аз като стана сутрин, предприемам действие, значи съм предприемач. Това не е. Предприемачите, изключително важно нещо да разберем е, че това са хора, които създават работни места. Основна разлика. Защото ти можеш да имаш бизнес, да си едноличен търговец, да работиме семейен бизнес, аз, жената, децата. Това все още не си предприемач. Предприемача е човек, който всеки ден си ляга с идеята как ще изкарам достатъчно пари, за да платя на хората и да назнача още. Тоест, ние изграждаме екипи и даваме работни места.